Здравейте отново, както ви обещах преди рекламите, една млада поетеса със своята дебютна книга е тук. Мис Силикон Джулиана Гани. Здравей, добре дошла. Здравей, приятно ми е да покажа книгата, за която така стана въпрос. Заглавието ми е доста скандално. Както винаги нещо има скандално. Мъжете са боклуци, но не можем без тях. Е, чудесно. Благодаря ти за съжалявам, доброто че има мъж. Дай да я покажем. Ти нали не се засягаш? Какво да не се засягам? Тя има право като творец на интерпретация. Поезия чиклит с това заглавие. Аз не знам какво правя тук въобще. Не, между другото всичко е в рамките... Какво искаше да кажеш всъщност? Всичко е в рамките на шегата. Просто ми трябваше някакво заглавие, което да грабва. Заглавие, което да е по-скандално, което хората като видят и да си кажат вау, макар че веднага идва и втория въпрос, ами какви сме ние жените, и аз вчера обещах да направя и втора част, която ще бъде за жените. Със сигурност и заглавието ще бъде толкова провокативно, защото ще бъде тук... хубаво заглавие. Ами може би ще бъде нещо от сорта на а жените сме много свестни. Пак има леко ирония. Каква ирония това е? Писала ли си преди поезия, че така смело скочи в това поприще? Значи аз пиша тази книжка от около няколко години, 2-3 години, и избрах само няколко стихотворения, около 30 на брой. И просто един ден реших да ги направя на книга. Реших да излезат на бял свят. Да видят хората, че не само пея, танцувам и рисувам, ами мога и нещо друго. Има ли си редактор, нещо? Любимото си стихотворение, което... Да, и аз така нали мисля. Така? Имаш ли редактор? Имам предпечат, печат, но тя е издадена с друга цел. Не е издадена да се продава по книжарниците. Тоест искаш да кажеш, че някакви твои фенове, които сега гледат, не могат да си я купят, така ли? Не могат, да. Но ще бъде дадена и ще се продава на места и на близки, познати, приятели, или както вчера се събирахме, имаше реномирани адвокати, доктори и така нататък, с благотворителна които цел. да чуят, че мъжете са боклуци. Моля ти се. Сърдиха ли са? Не, между другото, те се смяха. Всичко беше в рамките на шегата. Разбира се, това е намигване, но... Но все пак... стихотворение. Очаквам, можеш ли да го прочетеш в ефир? Естествено, очаквам подобно провокативно заглавие и за женската ти книга, която предстои. А жените са свестни. Не обещавам. Значи това е написано в един етап от моя живот, който съм била изпълнена с много чувства и размисли. Между другото, всичките стихотворения са изпитани от мен. Дали различни връзки, любови, раздели и така нататък, но това мисля да ви го прочета. Не обещавам. Не обещавам, че за тебе ще мисля, не обещавам, че няма да боли. Не искам да те мразя за това, че ме нарани. Не обещавам, че отново ще съм твоя, че съдбата друг ще ми изпрати. Не обещавам, че ще го отблъсна, а че ще го мразя, обещавам ти. Но не ти обещавам, че теб ще сънувам, че за теб ще бленувам и ще копнея. Не мисля от любов да се поболея, не обещавам. Не обещавам и не моля мой да си, нека времето да го реши. Дали тя ще премине през воли, неволи, пясък и лед. Не обещавам, че пак с теб ще посрещна новия ден. И ви обещавам, че ви подарявам тази стихосбирка. Да, с автограф. Между другото, във Фейсбук си качила доста така интересни снимки, които нашите зрители ще могат да видят след малко от представянето на книгата. Добре, как Мис Силикон стигна до това да пише поезия? Какво се обърна? Доста странно ли звучи? Със сигурност звучи доста странно. Звучи най-малкото интересно за така... Да, между другото, хората си мислят, че момичета, които се явяват на конкурси, като тези, между другото, които също са тук, повечето са моделки, си мислят, че те само стоят пред огледалото, ходят на процедури и се интересуват от външния си вид. Наистина мога да ви убедя, че не е така. Но пък много хора ще кажат, че са си помагали при съставянето на стиховете. Смисъл? Че са ти помагали да ги напишеш, не са твои. Мои са. Значи могат да проверят където искат, да видят в интернет, в някакви източници, аз не знам къде, наистина са мои. Нямаше смисъл да правя това събиране и всичко около мен, ако не бяха мои. Защото ако не са мои, нали ще излезе наяве. Гордееш ли се със себе си, с тази стихосбирка? Това е нещо ново за мен. Да, гордея се. Искам да пробвам в различни поприща. Винаги около човек трябва да има нещо различно, нещо интересно, нещо да се случва. Я кажи, някои хора ще те попитат кой ти е кумира, кой е поета или писателя, на когото искаш да приличаш, на който се възхищаваш? Аз много харесвам Пейо Яворов, защото той е много романтичен, много лиричен. Още когато учих в училище ми е харесвал и много четях негови стихотворения. Харесваш неговото творчество? Много ми харесва, да. Какво ще кажеш на хората, които казват всички прописаха, никой не чете?
Ти четеш ли? Да, между другото има нещо вярно. Аз в момента записах магистратура, уча. Да се надявам вече другия повод, когато ще идвам при вас, да е завършването ми. Каква е тази магистратура? Управление на европейски проекти. Но има нещо вярно наистина. Чета за изпити, чета когато имам време, но като цяло интернет наистина е влезнал много дълбоко навсякъде. Каза любим поет ти е Пейо Яворов, обаче имаше една такава идея къщата му музей на столичната улица Раковски да бъде превърната в нощен бар. Ще бъдеш ли доволна? Това не го знаех, сега го чувам от вас. Мисля, че не е редно. Не е редно на един такъв велик човек, творец, писател, къщата да бъде превърната в нощен бар. Значи в тая държава само барове, дискотеки им дай на хората. Трябва да има нещо по-възвишено, нещо по-духовно. Каза благотворителност. Парите от тази книга за какъв тип благотворителност ще отидат? Мисля да ги дам за децата от Нови хан, при които вече съм била няколко пъти. Много ме трогнаха. Сега идват хубави, весели празници и мисля, че трябва да бъдем по-добри и да помогнем с каквото можем. Много ти благодарим за това, че беше при нас тази сутрин след представянето на твоята първа стихосбирка. Благодарим и на вас, че и тази сутрин бяхме заедно.